Здравейте! Днес в нашето видео ще си поговорим за автомобилните застраховки и по-основно за това от какво зависи цената на една автомобилна застраховка в Великобритания. Всеки един, който притежава автомобил, независимо дали автомобила се кара или просто стои някъде на обществено място, е длъжен да има застраховка на своето превозно средство, като минимума на застраховката трябва да бъде Third Party Fire and Theft или така наречената гражданска отговорност на български език. Според Асоциацията на британските застрахователи, за последното тримесечие на 2016 година цената на застраховката средната в Великобритания е била 462 паунда, което е с около 10% увеличение от предната година. Това, което се забелязва през 2017, особено за Лондон, според колеги застрахователи, с които общуваме, е, че средно цената на една автомобилна застраховка в Лондон се е дигнала около 20-30%. От какво зависи цената и защо тя се дига? Преди всичко, цената зависи от възрастта на шофьора. Тук основното правило е, че колкото е по-млад и по-неопитен един шофьор, толкова по-голяма е вероятността той да направи произшествие и затова цената е по-висока. Ако даден водач на превозното средство между 17 и 25 години, просто цените са ужасно скъпи. Колата може да струва и 4-500 паунда, за страховка да струва 4-5 хиляди паунда, просто зависи много възрастта. Това, което се случва често, е, че младите шофьори наистина правят повече произшествия, те карат без да се съобразяват с правила, нямат и опита и затова просто цените им са високи. Колкото си по-възрастен, вече над 40-50, просто цените са много по-евтини. Това, което е друг фактор при определяне цената на застраховка, е къде живеете вие. Значи това, което се забелязва в по-големи градове, където има повече движение, повече трафик, то цената на застраховката е по-висока. Става по-спрямо за Лондон, Бирмингам, с такива градове цената е висока и заради по-големия трафик по улиците, също и за повече кражби, които се случват в такива райони. В малки селца, гърчета, извън Лондон, големите градове, цената на застраховката може да бъде два пъти по-малка, отколкото в Лондон. Друг фактор, който влияе на цената, е това къде ще бъде оставена колата, когато е паркирана. Ако я оставите на улицата, този вариант е най-скъп. И ако имате драйвуей пред къщата си, место, където се паркира, тогава плащате по-малко. Ако имате гараж, то плащате най-малко за това. Друг фактор, който се забелязва, че прави застраховка по-евтина, това е, че ако на дадена полица има записани двама шофьора, то пак е по-евтино. Затова ако сте двама човека в семейството и дори да не шофирате и двамата, просто постоянно стигнали да имате и двамата книжки, то по-добре да бъдат включени и двамата шофьори в страховката. Друг фактор е броя на превозните средства, които имате в семейството, в къщата си. Значи, ако имате повече автомобили, то излиза по-евтино, защото се предполага, че може да карате различни автомобили. Този, който застраховате в момента, няма да бъде толкова много каран, ако имате само един автомобил. Важен фактор е средният годишен пробег. Средно хората тук в Великобритания карат по 10 000 мили годишно. Ако карате по-малко, ще е малко по-евтино. Ако карате повече, естествено ще е по-скъпо. Това е основно е от факта, че колкото по-дълго сте на улиците, толкова по-голям е шанса да се получи някакво опасно пътно происшествие. Много важен фактор, който определя цената да бъде ниска, е бонус за липса на искови или no-claim бонус. Да кажем, вие сте бил шофьор на автомобил и сте карали 10 години, не сте имали никакви происшествия, то вие получавате с
пъти по-ниска застраховка. Примерно, ако кажем, че някой дори на 30 години да е направил застраховка за автомобил от същия клас сега и няма никакъв no-claim бонус, той може да плаща, кажем, 1500 паунда. А вие, ако имате 10 години, при които не сте имали никога иск и сте карали безпроблемно, то тогава вие може да плащате 5-600 паунда. Просто много е важно да имате този no-claim бонус. Някои от компаниите в Великобритания признават такъв, който вие сте получили при шофиране в държава от Европейския съюз, в случая България. Не всички, само някои, но това е една друга тема, която ще ви обясня повече. Понякога, ако нямате no-claim бонус, но пък сте работили дълго време за някоя компания тук в Великобритания и сте карали служебна кола, то може да използвате документ от работодателя, който да упомене колко дълго време сте карали и че не сте имали происшествия. И този фактор също ще направи застраховката ви по-евтина. Другия, разбира се, фактор е това дали имате наказания. Ако се окаже, че вие имате някакви наказания, говорим по-сериозни, като превишена скорост, каране в нетрезво състояние, минаване на червен светофар, това веднага ще ви направи по-рисков шофьор и цената на застраховката ви ще бъде по-висока. Затова просто внимавайте как шофирате и понякога, ако имате възможност при дадени наказания, като примерно минаване на червен светофар или превишена скорост, има опция вместо да ви глобят да отидете на курс, по-добре отидете на курс, платете си за курса и се спестете да получавате точки. Точки, които са като това да сте карали и говорили по телефон, чак толкова не определят цената на застраховката. Дори и да имате такова наказание, няма да ви се дигне толкова за страховката. А ако имате происшествие, разбира се, да предположим, че вие нямате клейм бонус, не защото не сте карали дълго време без да имате происшествия, просто защото имате някакви происшествия. Ако ви се е случило в миналото да сте правили катастрофи, това също ще дигне цената на вашата застраховка. И вече цената на застраховката зависи и от застрахователя. Оказва се, че има толкова много застрахователи и всеки един от тях предлага различни цени. Има доста сайтове, които сравняват цените на страховката. Това, което обаче се случва е, в тях не са включени всички компании. Примерно Aviva, Direct Line и други компании просто не работят с тези сайтове за сравняване на страховката. Затова може би е добре да проверите навсякъде или пък използвате брокери, като в мен в случая. Аз също мога да ви помогна да намерим най-добрата застраховка. Много е важно как се отговаря на въпросите и дали се отговаря правилно, защото вие може да попълните сами някаква форма за застраховка, да си я вземете, но ако се каже, че сте объркали нещо било без да го знаете или нарочно, то ще се окаже, че тази застраховка ваша няма да бъде валидна. Когато се плаща за страховката, имате опция да си платите наведнъж за цяла година, тогава иде за по-евтино, или си плащате първоначална вноска и после на разсрочено плащане през 10 месеца. Тогава цената на застраховката е по-висока. По-ниска е застраховката и когато вие имате по-висок excess fee. Excess fee, това означава, че примерно ако решавате да клеймвате, първоначална сума вие трябва да платите и след това застраховател. Примерно имате кола за 1000 паунда, вашия ексес е 500 паунда. То тогава, когато отидете да клеймвате за тази кола да ви бъде изплатена от застрахователя, вие си плащате 500 паунда и застрахователя ви плаща другите 500. Може да се избере с ексес фи 150, 250, може и 1000. Просто колкото по-висок ексес фи, толкова застраховката ви е по-евтина и обратно. Колкото ексес ви е по-нисък, толкова застраховката ви е по-висока. Като цяло това са основните фактори, които определят цената на застраховката. Преди да направите такава, проверете внимателно
всички въпроси. Бъдете сигурни, че знаете дали отговаряте правилно. Ако не знаете, потърсете някой, който разбира да ви помогне или, както казах, може да потърсите и моите услуги, да ви помогна да намерите най-добрата застраховка за вашият автомобил.